Lexus представи в Женева тази година второто поколение на своята хибридна система на задвижване Hybrid Drive, монтирано на третото поколение на модела RX 450H. Новото хибридно задвижване е първата света хибридна технология с високодинамични характеристики. RX 450H разполага с повишена ефективност на бензиновия двигател в студено време и с чувствително подобрена динамика и еластичност при шофиране. Това е постигнато с увеличаване на диапазона на въртящия момент на електромоторите и с монтирането на ново управление на трансмисията. Трите нови режима на шофиране – Eco – за движение в градски условия, EV – за движение само с електричество, и Snow – за движение в сняг, допълнително намаляват разхода на гориво и подобряват динамиката на хибридната система. За разлика от повечето хибриди, които използват малък електромотор за подсилване на конвенционалния двигател с вътрешно горение, RX 450H е пълен хибрид, който може да се движи само от бензиновия двигател, само от електромотора или от комбинация от двата агрегата. Безстепенната трансмисия има постоянен избор между бензинов двигател и електромотор, а батерията се зарежда дори в спряло състояние. RX 450H има 3,5 литров V6 бензинов двигател и два електромотора, които работят в синхрон, за да осигурят задвижване 4x4. Спортният кабриолет с твърд таван Lexus ES250C съчетава умело отличение с много награди дизайн на компактния спортен седан ES с забележителната инженерна находчивост на Lexus. С най-бързия автоматичен таван от 3 части, който се отваря само за 20 секунди, новия ES250C осигурява уникална комбинация от удоволствие при шофиране на кабриолет с безкомпромисна спортна динамика, типична за спортно купе. Задвижването става от познатия 2,5 литров V6 с максимална мощност 208 конски сили. Скоростната кутия е 6-степенна автоматична. Кабриолетът се ускорява от 0 до 100 за 8,1 секунди и достига скорост от 230 км в час. Средният разход на гориво е 9,8 на 100.